Великите европейци. Една поредица на Пламен Асенов. Да, това е последната дума, която великият църковен реформатор Мартин Лутер произнася, когато на 18 февруари 1546 година умира от сърдечен удар. 62 годишен е, придружителите му го питат. Преподобни отче, готов ли си да умреш с вяра в Твоя Господ Исус Христос и в учението, което си създал в Негово име? Следва да. Всички вярваме в един Бог. За този химн на Лутер, 200 години по-късно, Бах създава божествена музика. Няма да забравя как хор от Енориаши го пее в една светла църква в Бавария. Да, Бавария е католическа провинция, но не съвсем. Преди време живях там в селце, разделено от реката на две. Горе католиците, долу протестантите. Бях горе, но в неделя облякох новите дрехи, преминах моста и отидох на служба в протестантската църква. Свещеника ми прие радушно, хората зяпаха с интерес, но бързо свикнаха с странника. Църквата беше малка, но щом се напълни, започна да изглежда голяма, поне отвътре. Всеки държеше книжка среда на службата и текстовете на химните, ставаше и сядаше като един, но най-вече пееше, макар не точно като един. Да, странни гласове, включително моя, се мъчиха да убият общото хорово звучение. Но истината е, че всички бяхме озарени. И не само от слънчевата светлина, която ни обливаше. През 1493 година в селцето Айслебен се ражда дете, кръстено на свети Мартин от Тур. Той идва на този свят с името си и оставя името си завинаги в този свят, независимо дали като име на велик реформатор или на самия дявол. Отначало нещата изглеждат прости, поне отстрани. Лутер мрази началното училище, където учи граматика, риторика и логика. По-късно казва, това е като да минеш през чистилището и ада. Баща му го праща да стане юрист в Ерфуртския университет, описан от Лутер като бирария и бардак. Получава магистърска степен, но зарязва правото и се ориентира към теология и философия, което също не го задоволява, заради убеждението, че не можеш да познаеш Бог чрез разума. На 2 юли 1505 до краката на Мартин пада мълния, той преживява дълбок потрес и отива в Августински манастир. Вместо да го възвиси обаче, монашеския живот го отчаива. Лутер има чувството, че колкото по-стриктно спазва задълженията си, толкова повече губи връзка с Христос. Но един от духовните му наставници е мъдър и решава, че младока трябва да работи повече, за да не мисли глупости. Хем е вярно, хем е грешка. Ръкоположен и изпратен да преподава теология в Витенберг, Лутер не просто гради академична кариера, а прекроява живота на целия тогавашен свят. За начало на реформацията се сочи 31 октомври 1517 година. Според легендата, тогава самия Мартин Лутер окачва на вратата на дворцовата църква в Витенберг свитък с прочутите си 95 тезиса. Те са насочени против продажбата на индулгенции, против католическата идея за спасението, против някои деяния на свещениците и самия папа, против нагласата към богатство и разточителност на църквата. Жеста с окачения на вратата списък е чиста градска легенда. Няма такова нещо. Просто Лутер официално праща в Рим своите тезиси, но не за да руши църквата, обратно да я реформира и заздрави. Не става така обаче. Групата негови приятели и съмишленици размножават тезисите и ги пращат на свои приятели и съмишленици по цяла Европа. Така пламва огън, който никога не угасва, въпреки че на моменти в ролята на пожарникар влиза самия подпалвач Мартин Лутер. Но в началото огъня само набира сили. Две години по-късно, през 1519, по време на един диспут с идеята, че Светото писание има, така да се каже, пряко действие, че само то дава отговори на възникналите въпроси, свързани с вярата, че в него църквата дори не е спомената, да не говорим за папата, Лутер отрича законността на църковните събори, а оттам папската власт. Тогава вече Лъв X издава була, с която официално го отлъчва. Но тази була не сработва, не разколебава него и последователите му. Напротив, те изглеждат още по-убедени в правотата си, още по-активни в проповядването и влиянието им се засилва. Лутер все повече започва да се превръща или поне да се възприема от мнозина като истински духовен пастир. През 1521 година Мартин Лутер е призован в Вормс на събор за обсъждане на писанията му. Идва лично Карл V, император на Свещената Римска империя. Естествено всички знаят, че идеята е да бъде измъкнат Лутер от Витенберг, арестуван и съден като еретик. Тогава обаче Германия не е единна държава, а територия с много владения, в някои от които влиянието на Лутер е силно, включително сред самите владетели.
И това не е случайно. Идеите му са в тон с техните политически интереси. Така че Фридрих III от Саксония гарантира на Лутър закрила на събора. Така той пристига в Вормс, води диспут, но бързо вижда, че няма смисъл и си тръгва. Фридрих III нарежда на част от своите хора, маскирани като разбойници, да нападнат другите свои хора от конвоя на Лутър и да го отвлекат на ушким, преди да го отвлекат наистина папските хора, поставили засада малко по-нататък. Така че нашите хора отвличат нашия човек и го завеждат в замъка Вартбург, където той прекарва повече от година в спокойни размисли и писане. Макар че всъщност развива смущаващи идеи, например тази, че греховете не се прощават от добрите дела, а само от вярата. Пише, например, на приятеля си Филип Меланхтон: «Бъди грешник, нека греховете ти са силни, но нека вярата ти в Христос бъде още по-силна и хвалбата с Христос, който победи греха, смъртта и света. Ние ще извършваме грехове, докато сме тук, защото този свят не е място, където правосъдието пребивава». В живота си самия Мартин Лутър изобщо не се срамува от греха. През април 1523 година, например, той подпомага бягството на 12 монахини от цистериански манастир. Тогава вече е известна тезата му, че служенето на Бога не изисква дори духовниците да се обричат на безбрачие. Това е развитие на идеята за пряката връзка между човека и Бога, за това, че всеки може да е свещеник, че църквата всъщност не е необходима. И повлияни от модерното мислене, въпросните 12 монахини искат да отхвърлят оковите на своето несексуално робство. Лутър урежда бягството, като ги скрива в бъчви от херинга. Сред спасените рибки той среща Катерина фон Бора, която става негова жена. Те имат 6 деца и макар общо взето да живеят бедно, Лутър доверява на приятеля си Михаел Штифел. «Моята Катерина се грижи за мен и ми доставя такива удоволствия, че аз не бих заменил бедността си за богатствата на Крес». Малко преди женитбата на Лутър се развиват бурни църковни и социални процеси, стимулирани от неговите реформаторски идеи, които обаче отиват далеч отвъд тях. Знаете ли какво мисли дявола, като гледа как хората използват насилие, за да проповядват Евангелието? Пита в едно писмо Лутър по повод безчинствата на тъй наречените анабаптисти в скъпия на сърцето му Витенберг. Скоро в Германия започват и селски бунтове, поставя се начало на тъй наречената 30-годишна война. За тях пък Лутър пише: «Нашите селяни искат да направят богатствата на всички други общи, като запазят своите богатства само за себе си». Това да ви напомня нещо. Не навсякъде обаче плодовете на реформацията са така горчиви. Напротив, обществата, които възприемат протестантските идеи, се развиват бурно. Те са в основата на научната и промишлената революция по-късно, а и досега продължават да са сред най-развитите в света. Имам предвид Холандия, Великобритания, Швеция, Норвегия. В самата Германия Лутър, макар да изпада в противоречие с една от основните си идеи, тази за пряката връзка между човека и Бога, все пак започва да гради своя църква. Да, тя е създадена демократично, на широка основа, в нея няма централизирана власт, а както в ранните времена на християнството, залага се на малката общност като основна църковна единица. Но все пак гради църква. В същото време, точно за нейните нужди върши и някои от най-великите си дела. Превежда Библията на немски, пише указания за провеждане на службите, които да са привлекателни за млади и стари, пише също и прекрасни псалми. Няколко години преди да умре обаче, Мартин Лутър изпада сякаш в умопомрачение от настървен антисемитизъм. Някои досега го оправдават, че е остър против евреите само в теологически план. Но едва ли призивите евреите да бъдат избити, а тяхното имущество иззето, могат да се приемат за част от чисто религиозни прения. Така или иначе, смята се, че точно тези писания на Лутър буквално втъкават в германското общество онзи антисемитизъм, който завършва с милионите невинни жертви в концлагерите. И не случайно през 1938 година, точно на 10 ноември, рождения ден на Лутър, в Германия са подпалени всички синагоги. Все пак, виждам да има здрава връзка между целият този противоречив, но величав дори в греховността си живот и последната бележка, написана от ръката на Мартин Лутър преди неговата смърт. Ние сме просеци. Това е вярно. А после идва и финалното «Да». Великите европейци. Една поредица на Пламен Асенов.